Не съм го изградил аз. Всичко в този живот ми дойде даром. Сега, не беше... си ли така отговор? Те конкуренцията, бул в един молотов и бул съм и взривен. Точно като във филмите. Дове ми каже, срещичка, покриви, тавани, 14-ти етаж. Знаеш ли кой съм аз, моето момче? Думата смърт я чух повече пъти, отколкото съм я гледал по телевизията. Въпреки, че съм на тая позиция, тя е сериозна позиция, казвам го. Да, така е. Колкото и нескромно да звучи. Въпреки това, бачкам здраво и отговарям на всеки. Абсолютно на всеки. Трябва си човек. Не си ли човек, се губи смисъл във всичко. И получавам днес едно съобщение, в 10 часа сутринта. Как може да имаш успешен бизнес, а да си толкова прост? И аз то ми отвори апетита. И пише... И сега тук отдолу ми пише 100% друг е поставил основите. Сега аз обожавам, защото това много често съм го чувал и отдолу отговорих, виж сега, така е в живота. Има го. Не съм го изградил аз. Всичко в този живот ми дойде даром. Сега, не беше... си ли така отговори? Нали значи те, няма, те не разбират иронията ето в това? Го, виж го. Вижте, така е живота. Не съм го изградил аз. Всичко в този живот ми дойде даром. Така, и сега беше ми много интересно какво ще ми отговори. Е, нищо не отговарих тогава. Ще няма, разбираш. Няма. И няма ми отговори. Ако се вкарам вътре да почне да обяснявам, ти тук не е кой съм аз. За кой съм аз, това ми е любима фраза, никога не я използвам, защото в живота си имах много тегави моменти, в които чух много пъти. Ти знаеш кой съм аз? Знаеш. Аз не съм чувал някой да го казва. Аз мисля буквално някой да каже, да ми прави еди какво си наш, кой съм аз. На мене ми се случвало точно като във филмите. Дове ми каже, срещичка, покриви, тавани, 14-ти етаж, тъмни очила. Знаеш ли кой съм аз, моето момче? Към да, знам, наясно съм. Това преди 4-5 годинки, съвсем скоро беше. И така, думата смърт я чух повече пъти, отколкото съм я гледал по телевизията. И като си на 14-ти етаж и ти показват и ръба и така нататък. Е, интересно е. Това част от бизнеса ли е? Насираш се, част от живота е. Насираш се и не ме е срам, нито ми е неудобно да го кажа. Има го. Има го. Обаче... Как се озоваваш в такава ситуация? Озоваваш се. Тръгваш си... С чистене? С всичко мога да се озовеш в тази ситуация. Пипнеш ли нечи интереси и не правиш ли каквото искат от тебе понякога в живота... А показваш, че си успешен, че можеш, че се случват нещата. И те наистина се случват. И така. Набили са ти спирачка? Оф, каква спирачка. Те ми взеха ми обувките. Ма това е част от бизнеса, като това, което искахме да кажем на хората. Да знаят, че ако бизнеса им върви, се озовават на 14-ти етаж на работа. Никога не се предаваш. Никога. Ако това е това, което искаш да го правиш и го правиш с всичката любов и отделяш всичкото си време да го направиш и знаеш, че е твоето. Каквото и да мине като препятствие, каквото и да дойде. Значи само спираш, поглеждаш и мислиш как да го преодолееш. Това е. Това е решението. Имам хиляди казуси. Аз, като тръгна ти разказвам, търсиха ме наскоро, искат да напиша книга. Mm-hmm. Ще ми пратят един редактор, ще ходи с мен 3 месеца, сутрин до вечер ще му говоря. Искам ти кажа, че ако издам книга, нещото съм... Просто ми е много пъстър опита. Mm-hmm. Много. Имам взривени 2 буса. Как заплахи. Молотов. Паркирам на България буса и ми звъни една приятелка Бояна. Бояна Генова. Сигурно знаеш, че ще в едно предаване в един филм. И ми звъни Бояна 12 и аз гледам Бояна. Имам телефона, аз съм заспал, викам Бояна, че какво става. А вика, Дани, карам по България и виждам един бус да гори. Мисля, че е твоя. И аз викам, а мислиш ли или е моя? И вика, не знам, аз съм на другия светофар. Викам, обърни се, да не би аз път от Абдовица до България. Завърти един светофар и ми кажеш, мога бусне. Тя вика, добре, чакай сега, ще ти звънна. 2 минути, еми, твое. Айде, отивам. Те конкуренцията, бул в един молотов и бул съм и взривен. Живи и здрави, няма проблеми, това са нормални неща. Има ги. Чакай да спреме малко. Не, чакай бе. И да ми обясниш как това са нормални неща. Разбираш ли? Така. Разбираш ли, Дани? Нормални неща. Мулото в обуса. Ало, жена? Чакай. Да? Абе, имам тук една нормална ситуация. Какво стана, Дани?
Но ги знаеш, тия нормалните молотовки. Нормално влизат. Фърли съм една в ония бус там за нормално. Аз, ти що нямаш, защото ние просто слагай такива бусове, фалшиви, да си ти ги взривяват някъде. Стереопорени. Да, да. Заради нормалността. Това не е нормално. И конкуренцията не са прости. Те ще видят, че от стереопор. Чакай, ще го докарат до нас и у нас ще го запалят. Маната работа. Ти правиш такива работи? Ти палиш им бусовете? Не, никога. Би как ли отговаряш на това? Честно не. Минаха се 6-7-8 месеца. На същото място, нов бус. Ум, още и моето втори бус гърби. Аз знам кой ми го е запалил, разбираш. Дивам телефона, викам човек, кажи ми, защо се връзваш на къла на който иде в този живот, какво правиш? И ще ти кажа още нещо, ще минат 2-3 години. Мой бивш служител, който работеше при мене, отива при един много сериозен бизнесмен и ще правят конкурентна фирма. Правят я фирмата и почват да ми лазят по обектите, бой, взимат това, онова, правят, струват. Той го нахъсва, надъхва го, он е човек с възможности, сериозен човек. Обаче, да, като ти напълна главата с глупости, да, а ти дори не ме познаваш. Вие не сте срещали с такъв човек. Оп, и ме оправят, опрашиха ми два буса набързо. И аз му дигнах телефона и викам, виж, ще минат 2-3 години. Аз обичам времето, защото времето е фактор. Времето изяжда уния всичките, от които нищо не става. Или изгражда уния, които могат. Mm-hmm. Така че времето е велико. То е незаменим фактор. И ще минат 2-3 години, ще се видиме с тебе някъде и ти ще ми се извиниш. А сега ти казвам, обичам те, бъди здрав, никога няма ти върна. Но затрих телефона. Минаха се 3 години. Този ме кани на рожден ден. Отивам. Той ми казва, брат, толкова беше прав. Обаче аз бех, напълниха ми главата с глупости, разбираш. С сумата и пари ме украдоха. 3 бизнеса ми грамнава простият човек. Викам, добре, кажи ми сега, те ли ми взриви бусовете? Той вика, аз, кой да ти ги взрих? Тогава ми се обади, ми каза, ева, аз ти ги взрих. Това е живота, какво да ти кажа? Нашва ма прихотирах, буса ми гори. Заставам пред буса, Бояна ме чака, тя шок. Аз стоям с един приятел, по път го забрах, че беше се запил пред магазина и пустиняк. Ага. Вика, мела тебе, виж фойерверки. Абе, чак само. Значи, тебе ти гори буса на булевард България. Ей, какво ще направиш? И ти тръгваш оттам. Довица, виждаш им приятели. А, копалео. Стайко се казва. Стайко. Викам, Стайко, брат. Аз им снимка. И застанахме отпред на буса зад нас. Пожарникарите изведели маркучите. Он е гори. Викам, ето ще тръгнем на селфи. Штракай на селфи. Качех си го. Викам, поздрави на конкуренцията. Обичам ви. С горящия бус. Имам снимка, имам. Я го намери това чудо. Оставам дори да търси. Имам снимка, обаче тя е във Фейсбук. Аз тогава нямах Инстаграм. Ето, не гледах преди 4 години. И така, мисля, че най-важните неща е, като ще правиш бизнес или каквото и да правиш този живот. Да имаш повече бусове. Да не се взимаш, това ще готино. Еми, брат, какво ще. Да не се взимаш на сериозно. Вземеш се на сериозно, помислиш и си ти знаеш кой съм аз, си кажеш. Значи отекал си като, не знам, като пешеходка в Врачанска улица, разбираш. Ще те отнесе. А баничарка пали ли си ти? Баничарка, не, те е по-скъпите неща. Бусите баничарките ни беше по 2000 тогава. Замисли си, дай ми си повече баничарки. Той не мога да струва повече. Това няма да се разправят. Замисли повече баничарки и това ти е номера. Мали, да, и това не са нормални неща.